Интересна игра се проведе в село Мезек и околностите му – геокешинг. През почивните дни хора от цялата страна търсиха скрити предмети чрез GPS по екопътеката на селото, гробницата, средновековната крепост и връх Шейновец. Играта се състои в това. Участници скриват предмет или кутия до някое забележително и интересно място. След това публикуват GPS-координатите му заедно с описание и снимки на специален сайт. Други играчи след това отиват да открият съкровището. 34 кутийки, наричани кешове, бяха скрити в района на Мезек. Селото и околностите му са избрани заради добре изградената туристическа инфраструктура. А 40 привърженици на играта, заедно с търсенето на така наречените кешове, решаваха и интересни загадки. Наистина супер красиво и сме напълно впечатлени. Освен включването си в играта, участниците са посетили и винар на Мезек, запознаха се с бита на региона, а последната вечер, след нощното търсене и откриването на последните предмети в средновековната крепост, е последвала и заря. Беше представена на хората в края на вечерта, след като се намери последното съкровище, така да се каже, от събитието. Това беше като финал. Мезек никога не съм бил и е много така приятно направено. Сега посетихме гробницата, връх Шейновец ми направи впечатление и други неща, които видяхме по пътя. Сега да не изреждам, но въобще местността е много приятна и така като усещане с текот. Пак ще се върнем. Не са много привържениците на играта в България. Около 50 на души са активните и любители в нашата страна. По света е доста по-популярна, а основно се практикува и от по-възрастните хора, които разполагат и със свободно време и с желание да опознаят нови места, разказа Светлин. Той се запалва заради това, че чрез играта се откриват нови интересни места и се научава информация отвътре. Играва геокешинги в Калифорния. В Сан-Франциско Светлин открива улица по-крива от най-известната най-крива улица – Лондон Стрит. Местен скрива там предмет за почитателите на геокешинга. Беше ми забавно. И точно по този начин с геокешинг може човек да открие вътрешна информация, един вид за едно ново място, на което отива, която няма да има в пътеводителите, които са по-скоро финансово ориентирани и спонсорирани, а самите хора могат, всички хора, които живеят там, имат шанс да те разведат и да ти покажат нещо от себе си. Близо 40 предмета има скрити от Маточина до Шейновец, разкриха ентусиастите. Кешове има и при стария мост на Свиленград. Сред участниците в играта има и един тукашен ученик, Веселин Николов. С него ще ви срещнем в следваща наша емисия.